Здравейте, ние сме Трио ASSAI. Аз съм Георги Райчев, свира на цигулка, четвърти курс в Национална музикална академия Панчо, Владигеров. Здравейте, аз съм Тодор Димитров Иванов и съм втори курс в Национална музикална академия. Здравейте, аз съм Петър Дюлгеров, трети курс, студент е пиано в Национална музикална академия Панчо, Владигеров и сме от класа по камерна музика на професор Ивелина Арабаджиев. Ще изпълним за вас трио от Лудвиг ван Бетовен. Опус 1, номер 3 в до минор, първа част. Thank you.